Здравейте! Днес ще разгледаме технически анализ на EOS, използвайки тази графика. Очертаваме тренд линия, която има пробив, има ретест. Тук отбелязваме и резистанса. Вижте как цената дропна. Точно когато начертаем FIB, виждаме левела Golden левел. Перфектно ентри на този ретест. Типи 1 е някъде около 2,20. Типи 2 ще го сложим около 3. Тия левели са на базата на Fibonacci. Виждаме, че и предни нива на цената е достигала в предния бул. Това беше кратък анализ на EOS. Ако ви беше полезно, оставете коментар или ако имате въпроси, пишете по-долу. До скоро и очаквайте още подобни анализи за криптокоини или за биткоин. Виждане.